Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е петък, 15 май 2020 година. Спомням си, че пак петък, само че 13 март беше обявено извънредното положение. Петък, 13. От онзи ден то вече е сменено с друга извънредна ситуация. Та днес, тази вечер, ще говорим за това как и кога да се върнат децата в училище. С Петър Велков ще говорим този разговор. Учител и обучител на учители. Но това във втората част на предаването. А в първата част на предаването ще говорим за тези прословути 9% ДДС за туризма и за заведенията. Каква е целта и кой печели? И за тази част гост в студиото е господин Евгений Зумпалов от Съюза на заведенията в България. Здравейте, господин Зумпалов. Здравейте, добър вечер. Приятно е да ви видя. Между другото, от доста време не е имало гости в студиото. Спазваме санитарната дистанция, колегите, ако дадат общия план. А, дадоха. Добре. Така. Ами, сега. То още, господин Зумпалов, като че ли не е съвсем ясно от кога ще стане и какво точно трябва да бъде, защото няколко версии се промениха. Ред последната версия за сега е, че по възможност още това лято, може би още през юни или от 1 юли, ДДС-то за заведенията ще бъде намалено на 9%. Има вкаран такъв законопроект. Нека да чуем вчера какво каза заместник-председател на Народното събрание и председател на НФСБ Валери Симеонов. Видео. Мерките в подкрепа на туристическия бранш трябва да влязат час по-скоро, защото секторът е в опасност от фалити. Това заяви заместник-председателят на Народното събрание Валери Симеонов в сутрешния блок на Нова телевизия. Незабавно да бъде въведена тази мерка, намаляването на ДДС-то за ресторантьорството, тъй като повече от очевидно и не е нужно да убеждаваме никого, че най-тежки удар коронавируса нанесе точно върху този бранш. И е естествено на тези хора да им дадем сега възможност да компенсират частично, малко, загубите, които са претърпели, а не да им го дадем от 1 януари 2021 година, когато тях няма да ги има вече. Те ще са фалирали. Симеонов отбеляза като сериозен успех приетото предложение на НФСБ за безплатни или на символични цени чадъри и шезлонги на плажа. Според него това е основателен повод повече българи да изберат нашето Черноморие това лято. Тази мерка, нали си давате сметка, че ще привлича като магнит всички българи. Целта ни е вътрешния туризъм да завъртим. Българите да дадат на българските фирми парите си. Ваучерите. Всичко това е насочено към подпомагане на бранша, запазването на българския туризъм. Аз лично не разчитам, казвам лично, аз не разчитам на особено много туристи от други държави. Симеонов отново изрази несъгласие с мерки като 60 на 40, които са пасивни и опират до раздаване на пари срещу стоене в къщи. Така, това беше репортажа. А днес Искрен Веселинов, който пък е съпредседател на парламентарната група на Обединени патриоти и заместник-председател на ВМРО, обяви следното. Картинка от лаптопа, надявам се, че имаме. 9% ДДС за хотели, ресторанти и книги ще започне да тече от 1 юли. И в текста обяснява, че в момента се договарят, вече подписват проекта закона заедно с парламентарната група на ГЕРБ, което означава, че в такъв случай ще мине. И ще влезе от 1 юли, поне според така са се споразумели. И сега, към моя гост. Вие настоявахте дори за 5% ДДС, но като цяло бранша, тази идея, да, още от това лято да бъде намалено ДДС-то за не само за нощувките, но и за заведенията, включително и такива, които са извън хотелите, браншът това нещо го посрещна с овации. Обаче, аз имам един такъв въпрос. Нали ДДС-то се плаща в крайна сметка от клиента? Тоест, аз като вляза във вашето заведение и сметката ми е 12 лева, да кажем, от нея 2 лева, грубо го казвам, защото не е точно. Грубо, за да е по-ясно. От нея 2 лева са ДДС, аз си я плащам. И тя през вас просто отива в държавния бюджет. Точно така е, да. Добре, каква е файдата на вас тогава? Защо го искате? Ами защото в България, ако сте забелязали всички в момента, които доскоро
бяха много недоволни от това, че трябва да стоят вкъщи, и сега са най-недоволни от това, че ако отидат в Гърция, като се върнат, ще имат 14-дневна карантина, което най-вероятно ще отпадне. А ще отпадне, да, това е ясно, че... Но като отидат в Гърция, съвсем спокойно си плащат фрапето 5 евро или да, шезлонга им е безплатен на плажа, но пък бирата им е 6 евро. Докато в България не могат да се въведат такива цени. Ние излизаме наобратно, на обратната логика. За нас крайната цена е тази, която може да си позволи клиента в България. Поради тази причина ние тръгваме отзад напред, не си калкулираме всички разходи, защото ако в България пуснем в момента бирата на 10 лева, никой няма да влезе. Още повече пък, ако едното заведение пусне на 10 лева, а до него другото работи на черно и я пусне на 5 лева, тогава остават само тези, които са на черно. Но не това е разковничето на нещата с ДДС-то. Основното, най-важното нещо за ДДС-то е, че то му е в името. Данък добавена стойност. Тоест, за тези бизнеси, в които има по-голяма добавена стойност, е нормално то да бъде по-ниско, както е в цяла Европа. Ние не сме искали нещо, което е нечувано, невиждано, някой да ни подари нещо, някой да ни субсидира директно. Кръчмарският бизнес в България е най-чистият от всички, кой каквото иска да говори. Няма кръчмар олигарх, няма кръчмар, който да работи по европроекти, няма кръчмар, който да работи с евросредства и каквото друго можете да видите в едрия бизнес. Дали трябва да има такива? Да, и трябва. Те са други бизнеси. Само, че всъщност обвиняват ви, че сте в туризма въобще. Защото ресторантьорство далеч не е само в туризма, макар че до голяма степен е свързано. Та обвиняват ви, че сте в много от заведенията, въобще целият бранш е частично в сивия сектор. Не отчитате реално обороти. При проверки това наистина се засича. Това при по-големите заведения високооборотни. Пак е особено. Не плащате осигуровки върху реалните суми, които плащате на своите работници. Например, много често се води, че готвач работи на една минимална или минимална и нещо, а пък ясно е, че в България вече няма да намериш готвач да ти работи за 6-700 лева. Нали? Със сигурност няма да намериш. И така нататък, и така нататък. И това е другия аргумент. Защо да сваляме данъците в един от най-сивите сектори? Значи, първо, всяко щадо си има мъж. Аз съм убеден, че колкото сивота има в нашия сектор, толкова сивота има и във всички останали, без да ги изброявам. Ако един сектор не може да си позволи да плаща тази данъчна тежест, която му е сложена, той ще става все по-сив. Единственият начин да изсветлиш един бизнес, ако смяташ, че той е сив, то е да направиш така, щото този бизнес да има възможност по начина, който в момента работи. Да не сме чели един и същи икономист. Ами, не, аз... Буквално чета сивите сектори. Надявам се, че някой колега ще покани Георги Вужев в следващите дни, за да го обясни подробно. Сивите сектори се пораждат поради провал в политиката на правителството или текущата работа на институциите. Ако ще се оплакаме от сивия сектор, в тези сфери трябва да търсим решението. И свалянето на данъци всъщност е един метод да се постигне намаляването на сивия сектор, защото при по-ниска данъчна тежест бизнесът има по-малко стимул да работи на сиво и светлява, логиката е елементарна. Георги Вълджев, може да покажете какво чета, драги зрители. Абсолютно. Да, добре, благодаря. Абсолютно съм съгласен и още нещо много важно да допълня. Аз не съм икономист, чета какво пишат икономистите, но аз съм кръчмар. Знам какво става вътре в кръчмите. От практиката, човек. Точно така. Отделно съм завършил икономика, но това няма никакво значение в случая. Данък добавена стойност наистина е данък, който вие ми плащате, когато дойдете в моето заведение, във вашата сметка. Тоест, в момента този данък не е свален от кръчмаря, той е свален от клиента. Друг въпрос е, че при всичките тези натрупани загуби, те не са само 2 месеца. В момента колегите, които са отворили, аз честно казвам, им стискам палци просто да не съм много на загуба, а не да изкарат нещо. Едни и същи разходи имаш, но в един случай си работил вътре и вън с 100 места, се работи с 20. Нито готвачът ти е по-евтин, нито сервитьорът ти е по-евтин, нито наймът ти е по-евтин, нито данъкът ти е по-малък до този момент. Това ще даде възможност в момента, ако се запазят същите цени,
ресторантьори, заведения, целият туризъм да успее да оцелее малко повече. Пак няма да оцелеят всички. Грешното разбиране изобщо на всички тези, които твърдяха, че ма защо на тези ще им сваляме ДДС-то, нищо не се сваля. Възстановява се една несправедливост, защото сектора туризъм е едно и също. Туризъм означава хотели и заведения. Никой не отива в Милано с идеята, че той няма да си излезе от стаята. Него го интересува къде ще отиде да яде пица, в кой бар ще отиде, в кое кафе не ще пие кафе. Същото се отнася за Рим, Париж, Барселона или където искате другаде по света. Никой чужденец няма да отиде в Слънчев бряг, ако той няма заведение, в което да отиде се завесели. И никой няма да отиде в заведението, ако няма къде да спи. Тези два бранша са... Тези две части на този бранш, туризъм, са абсолютно неразривно свързани. И поради тая причина в абсолютно всички държави, навсякъде в Европа, ДДС за хотели и за заведения е един и същи. При нас беше ненормално. Това пораждаше един друг проблем, опит да се прикрива част от консумацията в заведения. Разбира да се. И то не е прикриване. Значи, когато ти имаш един двоен аршин, това пак не е коректно да обвиняваме колегите в хотелите. Аз мисля, че зрителите ви разбраха. Да. Затова нещо друго да ви питам. Сега, доколкото ви разбрах, възможно е някъде поради конкуренцията и по-малкото клиентела, някъде да има и сваляне на цените. Но май не е това основната цел на упражнението. Значи... Има нещо друго, което може би трябва да имаме предвид. И това е много простичко. Тук и Симеонов го каза. Чакайте бе, ние затворихме това. Не, ние. Да. Властите и по здравни причини обясним. Окей. Но ги затворихме напълно за 2 месеца. Сега... За повече. Да, а сега в момента работят с колко? 20-30% от капацитета няма са, 30. Няма и толкова. Няма 30. Да. Защото заведение без тераси не могат да работят. Те, които имат тераси, работят на половината или една трета от капацитета. Тези, които имат тераси, реално работят на 20% от общия. Вие отговорите на въпроса, защо на този бранш, а не да кажем сега, дайте да намалим хляба, защото видите ли социално слабите. Значи, вижте... Аз не знам оборота на хляба да е паднал обаче. Не само на хляба, всички цени в магазините, дори нашите доставни цени в тия 2 месеца се повдигнаха малко, сега като поглеждам за какво става въпрос. Това е нормална реакция на всеки бизнес. Тоест, ако още 2-3 месеца се наложи частично ограничение, защото те пълните паднаха, какво ще оцеля от този бранш? Ами, аз лично се кръстя да оцелее колкото може повече и ще ви кажа защо. Първо, това е една много важна стъпка сега за оцеляването на бранша, но най-вече свалянето на ДДС-то, т.е. не свалянето, а вкарването му го в една нормална норма. Изравняването с другата част от същия сектор. Значи, мога да изброявам до други ден, но в момента с намаленото ДДС, ние сме колкото Холандия и Словения, но сме пак двойно повече, отколкото Кипър, съседна Румъния, 7% е в Германия, 3% е в Люксембург, в най-богатата държава в Европа. Нормално е в... Тоест, казвате ми, че това ще помогне всъщност на заведения, които иначе биха фалирали, абсолютно, просто да се закрепят сега на ръба. И то зависи наистина... Глътка кога въздух ще тръгнат повече клиенти, повече възможности. Глътка въздух е и то е глътка въздух в бъдещето. В момента никой няма да забогатее изобщо да оцелее само заради това, че малко е свалено ДДС-то. А на приказките, ама това е само за богатите, как ще отговорите? Ами няма богати кръчмари или поне аз не познавам такива. А сигурно има по-заможни хора, които печелят добре. Чакайте сега, дайте да се разберем кой е богат. Ако богат човек е човек, който може да си позволи да си купи от магазина нещо и да отиде за една седмица в Гърция, то тогава богати са 2 милиона българи поне. Ако следим колко хора отидат в Гърция. В нашия бранш, с сегашните цени и сегашните разходи, реалния марш на печалба в последните 2-3 години се върти някъде между 1-2-3% от оборота. Защото ако в един магазин вие днес с един продавач за чтанда спокойно може да направите 5000 лева оборот, вие в едно заведение, за да направите 5000 лева оборот, имате нужда от минимум 20 човека персонал.
Отделно от това, вие имате една огромна инвестиция. Българските заведения, като инвестиция, говоря като интериор, като места, като местоположения. А то има всякакви. Има по-евтини, има по-скъпи. Има, но като цяло са най-хубави в цяла Европа. Аз съм ги обиколил почти навсякъде. И са много по-евтини. Ако в София в един нощен хубав клуб, няма да изброявам, за да не правя реклама на клиент, на колеги, но има, всеки знае, не говоря за така наречените чалги вече, всеки като каже чалга, много страшно. Ми да, да, ама те с чалгите ги има и в националните телевизии и навсякъде. Ако е страшно, направете добре, нещо да прескочим темата, да, да. Да. Но има хубави заведения, в които в центъра на София пеят Лили Иванова, Кеца, Сигнал, Диана Експрес. Факт е, аз ходях на такива. И ако в сега един... не мога, защото не работят. Ако да, един... да, работят. Да, ако в един нощен клуб в София вие почти навсякъде, освен ако не пее звезда, входа ви е 5 евро и вътре една бутилка 75 евро, нормален на алкохол, във всеки един европейски град не може да влезете в никой нощен клуб приличен под 20 евро и бутилка под 300 евро. Това са невъзможни цени за България. Колкото ще работят в бранша въобще? Не говоря нощните заведения, там са по-малко. Общо в заведенията, по наши груби изчисления, което сега се потвърди малко от това, което започнаха да говорят икономистите, колко ще ли да са загубите в кавички от това ДДС, то няма да има такива. Но само в бранша директно нети са около 300 хиляди човека. Около 300 хиляди? Около 300 са директно нети, но това са директно наетите в бранша. Това са барвани, сервитьори, там където са на място музиканти, управители и така нататък. Абе, аз само върху тях но... смятам, ако две трети от тях или три четвърти от тях останат, както се казва, без работа, това какви щети ще нанесе и колко ще са по-големи. Те от те нареченото спестено ДДС. Чакайте малко. Обещетение са... за безработни. Да. Това са 300 хиляди директно наети. Обаче в едно заведение, освен директно наетите, това заведение дава хляб още на счетоводители. Да, да, това е ясно. Адвокати, да. Доставчици, охрана, музиканти. Почти целият български шоу-бизнес в момента се издържа от заведения. Добре, имаме около 2 минутки до края, за да поговорим наистина за последния аргумент. Вие твърдите, успяхте да убедите и премиера, поне той така го обяви, че ако бъде намалено ДДС-то, крайният резултат няма да е по-малко ДДС влязло от заведенията, а ще е пак толкова, ако не и повече. Защо така мислите? Когато се върнат оборотите от преди кризата, те няма да се върнат скоро, защото за да заработят заведенията, трябва да заработи цялата държава. За нас най-важното е всеки един българин да е добре и да изкарва повече пари. Е, да, за да стигне до нас, излишен, да отиде да ги харчи. За да стигне до нас, да. Това означава, че човек трябва да е добре. Ние искаме, ако могат, на всички да раздадат милиарди. Както виждате, за нас кеш пари ние не сме и поискали. Поискахме евентуално за персоналите. За да стигнем ние тези обороти, тогава ще може да се направи сечението. Но, поне според мене, при такъв тип намалено ДДС, когато се върнат оборотите, ще се вдигнат оборотите на самите заведения и една част от тези, които до момента, примерно, са гледали да стоят под прага на 50 хиляди лева, те са много такива. Това е другия номер. Те са много такива. 50 хиляди, прехвърляш на друга фирма. Да, това ви говоря. Това са легални данъчни трикове. Лошо е да казват, те са крадци. Ама не е крадец, защото човека, който под вас си продава в кафененцето, той ви го продава на лев и 50 или на лев в кафето. Значи, за него... няма да превъртат през нощувки, много по-малко ще гледат да минават на трика, прехвърлям на друга фирма, защото достигам 50 хиляди оборот. С други думи... Да, и то не прехвърлят на друга фирма. Това си търговски закон. Работиш по едната фирма, стигаш 50 хиляди лева, отваряш следната. Да не говорим пък за тези, които са сезонните заведения на морето, ни е 2 месеца сезона. Те докато отворят, докато се регистрират по ДДС, септември месец вече са затворили. Какъв оборот? Поради тая причина, наистина, предполагам, че през 2022-а, колкото е било събрано за 2019, толкова ще бъде събрано минимум
за 2022. Просто и, защото... И при по-нисък ДДС. Ама то за това ще бъде събрано по-нисък ДДС. ДДС е свалено в Франция преди 10 години. В Германия преди 6 години. И те виждат какво се случва. Там първо не е паднала събираемостта, второ десетки хиляди работни места нови са се отворили и с 20-30% са намалели фалиците на заведенията. Евгений Зумпалов от Съюза на заведенията в България беше мой гост, уважаеми зрители, в първата част на предаването. Темата беше 9% ДДС за заведенията. Всъщност, каква е целта и кой е печели? Както разбрахте, въпреки всички приказки, целта не е някаква идеална, равна за всички социална справедливост, нито пък целта е, основната цел е падане на цените. Става въпрос за оцеляване на цял един бранш, който е много важен за икономиката и в който работят пряко около 300 000 души. По-скоро да отпаднат, да могат да отпаднат и другите ограничения, дано по-скоро да тръгне и почивния сезон, за да може и чужденци, и главно българи, и не само на морето. Аз съм се от морето, да, но не само на морето, хората да могат да тръгнат и по планини, и по други курорти, спа центрове, къщи за гости, заведения от обикновените, как беше в оная песен Владимир, в някоя квартална кръчма, до скъпите и луксозните, кой според Джоа му. Успех ви желая, благодаря за това гостуване. И аз благодаря, стискаме палци, колкото може по-рано всички колеги да отворят.